Здравейте, вие сте с Култура БГ, аз съм Александра Гюзелева. Днешното ни предаване ще започне с една много важна тема, а именно за националния план за възстановяване и устойчивост в частта култура. Имаме тук в студиото представители на държавната администрация, както и на независимия сектор. Това са Весела Кондакова, заместник министър на културата, Мирена Станова, директор на Национален фонд култура, Асен Асенов и Анна Генова, представители на независимия сектор и обаче участвали в работната група по изработка на механизми. След малко започваме разговора, само да кажа какви са останалите теми в предаването. Дългоочакваният формат Любимците на България започва съвсем скоро. Какво да очакват в четвъртък нашите зрители? За това ще си говорим с Антон Андонов, член на управителния съвет на Българската национална телевизия. И още 11-то издание на Международния куклено-театрален фестивал Пиеро в Стара Загора. А сега включваме от Банско. Какъв е повода да се срещнем там с Али Мисанков? Сега ще разберем от него. Здравей! Здравейте от Банско, където целият град и регион трепне в навечерието на юбилейното издание на Банско Филм Фест. Какви филми ще бъдат излъчени и какво ще бъде представено, ще ви разкажем само след малко, така че останете с нас. Добре, благодаря. Ще ви включим след мъничко. А сега по тази тема, важната тема, какви средства ще достигнат, до кого ще достигнат, изработен ли е механизъм, как? Може би това са основните въпроси. Да започнем с тях и може би с заместник министра на културата Весела Кондакова. Здравейте. Здравейте. Културата присъства на три места в плана за възстановяване и мога да кажа, че инициативната работна група има в много голяма степен заслуга по темата, защото когато започна да се разработва плана за възстановяване, този сектор не присъстваше. След наши срещи, защото в онзи момент, миналата година в началото на лятото, аз бях част от тази работна група, Министерството на културата така припозна и като частичен свой интерес. И в момента плана вече е почти готов за предаване към Европейската комисия. Има три проекта, в които култура се вижда. Двата ще бъдат администрирани през Министерството на културата. Това е плана за дигитализация на движими културни ценности. И плана, който... Втория проект, който ще се занимава основно с достъп до европейско съдържание, подкрепа на творческите индустрии. Мисля, че основната тема част от разговора ще се завърти около това. И третия? И третия е в Министерството на регионалното развитие. Там е проект 9B фигурира и то е за ремонт на инфраструктура, свързана с културата. По този проект все още текат преговори, може да се каже. Добре, аз само ще ви моля да излезем извън административния език, за да бъдем достъпни и разбираеми за нашите зрители. Всички тези средства, т.е. двата пункта от трите, ще бъдат разпределени през Национален фонд култура. Така ли е и по какъв готов ли е механизмът? Към Национален фонд култура за изпълнение ще бъде проекта, свързан с култура и развитие на творчески индустрии, като той съдържа така четири основни компонента. Първият от тях включва реформа в Национален фонд култура, която цели търсене на оптимален вариант за промяна на статута на фонда и начина на функциониране на Национален фонд култура и самите процедури за финансиране на проекта. На проекти на конкурсен принцип. Следващ основен компонент в този план, който Национален фонд култура ще изпълнява, е свързан с реализирането на програми за безвъзмездна финансова помощ. Три вида програми ще бъдат пуснати за подкрепа на европейско културно сътрудничество, една програма за насърчаване и развитие на публиките и една много интересна програма, която ще насърчи сътрудничество между Национален фонд култура и общините, която ще подкрепи големи и малки общини в България да захранят или да разработят нови подкрепещи програми или фондове за култура на местно ниво. По това, което споменахте, кой може да кандидатства? Значи общини, независим сектор, само всички културни организации са допустими за кандидатстване. Тепърво ще се разработват самите програми, тъй като има и определен ресурс в самия план, в който да се подготвят документите, процедурите, начина за кандидатстване, критериите за оценка,
и да се включат и експертни комисии в оценката на проектите, а в третата програма, която е свързана с общините, общините ще са бенефициенти. Добре, до сега споменахме достъп до европейско съдържание, инфраструктура, подпомагане по програми през Национален фонд култура. Вероятно изпускам в момента нещо, но... Има, да, още два елемента. Едното е всъщност обучение на културните оператори, без значение дали са публични или от независимия сектор, в нови управленски практики в областта на културата, културен менеджмент, културно предприемачество. Добре, да включим в разговора. Да дадем контекст на цялото това нещо, за да стане по-разбираемо за зрителите на обществената телевизия. Първо, нека да кажем истината, и тя е, че този проект се случи въпреки екипа, предишния екип на Министерството на културата, който спореше с нас, че култура в националния план не може да има. Оттам тръгнахме. Тоест, тези почти 50 милиона евро се случват благодарение на усилията на независимия сектор и общините, които сами се организираха и създадоха работна група, която никога не беше назначена от Министерство на културата. Тоест, работна група по същество официално няма. Някакви фантоми са написали проект, внесен от Министерство на културата в Министерския съвет. Второ, когато Министерство на културата разбра, че все пак култура може да има в националния план, много бързо се измисли проекта за дигитализация. Никой от нас не го познава, никой не го е виждал и не можем да го коментираме. Третия проект, който е свързан с инфраструктура, ние също не сме го виждали, но имаме много сериозни критики към него, по причина на това, че той е направен без да се направи мапинг на културната инфраструктура, да има анализ какво всъщност е нужно да се направи, за да не се окаже, че ще похарчим ние ужасно много милиони за смяна до грама, при положение, че ние трябва да реформираме сцените, да сменим осветление и куп други неща, които въобще не са предвидени в този проект, сегашния му вид. Алармирам служебния кабинет да обърне внимание на този проект, защото имам притеснение, че в сегашния му вид той е предвиден да се дадат едни фирми, едни пари на едни фирми да сменят дограмата на едни сгради, които не е ясно дали ще ни трябват. Ако не е така, даваме право на отговор. По отношение на националния план. Нека да си кажем направо. Този национален план, този план за култура в националния план за възстановяване, по същество байпасва липсващите реформи в културния сектор. Защо? Защото той си поставя целите да инвестира в създаване на съвременно културно съдържание, да поощрява колпродукциите между български и европейски артисти. Когато това съдържание бъде създадено да направи фокуси България на най-важните европейски платформи във всички области на културата, например, представете си в Авиньон, фокус България, финансиран от българска държава, на който фокус българска държава показва най-доброто от съвременната си култура, защото е чудесно, че ние представяме последните 50 години Тракийското злато и мистерията на българските гласове. Но въпросът е какво е това, което България ще остави днес за следващите поколения? Има ли консенсус какво да бъде представено? Какъв е механизмът? Това са механизми, които трябва да бъдат, разработени от Национален фонд култура. Аз ви говоря за стратегията и концепцията за това, което е разписано. На трето място, много важно нещо. България е член на Европейския съюз от 13 години. Даже в София няма една културна институция, която да показва целогодишно съвременно европейско съдържание. Представете ли си за каква интеграция с Европа културна може да говорим, при положение, че българската публика де-факто няма никакъв достъп до европейската култура. Така че този проект е предвидил в 28 български центрове, това е истинска революция, на месечна база да се представя съвременно европейско културно съдържание. Това е, звучи като от друг свят, нали? Да, но част от проекта. Това е ако общините кандидатстват, нали? Не. Или... Това нещо, което ще се случва в 28-те града, трябва да е програма, в която да кандидатстват всички. Отделно това е предвидено в проекта съвременното културно съдържание, което се произвежда в България, от български артисти, да достига и извън тези 28 областни центрове. Там, където никога не е достигало. И не на последно място, общините. Национален фонд култура през този проект ще трябва да съфинансира двугодишни програми на общините, в които те обаче трябва да имат ясна визия и стратегия какво искат да направят. Например, община София иска да направи от София Филмфест от БА фестивал. За това трябва много повече
средства, отколкото в момента София Филмфест има. Тоест, зависи от амбицията на общините. И на второ място, малките общини, които не са имали до момента програми за култура, през този проект ще могат да ги създадат и да получат до 70% финансиране. Но общините, и тук трябва да ги алармираме, трябва да предвидят тези средства в бюджета си до година, за да могат да кофинансират 50%. И не на последно място, и с това приключвам. Нищо от това няма да се случи без реформа в Национален фонд култура. Това е условие по проекта. Този план за възстановяване, нека да не забравяме, че Европейската комисия е взела пари на взаем, за да инвестира в държавите членки в планове за възстановяване. И тя ще следи много детайлно как се харчат тези пари. Затова комисията справо изисква реформи срещу пари. Реформи в Национален фонд култура все още няма. И тук е мястото да поискам официално оставката на управителния съвет на Национален фонд култура, който си позволи миналата година да назначи комисии, които да изберат проекти. Комисиите назначени от тях да изхвърлят проекти, които смятат, че не са окей. И след което управителния съвет, който не чете проекта, който не познава проекта, да гласува и да финансира отхвърлени проекти от комисиите, които самия управителен съвет е избрал. Е, кажете ми, на какво прилича това? Госпожо Станева, вас трябва да включим в този разговор. Госпожа Станева от вчера. Макар сте от скоро, но вие сте представител на институцията. Така, говорим за хора, които не са в студиото, за миналото само. Всъщност управителният съвет е органа в Национален фонд култура, който взема решения за финансиране. Решение от миналото. Да, за финансиране на културни проекти. Национален фонд култура всъщност се формира от представители на различните гилдии, които участват в управителния съвет. И всъщност те имат мандат двугодишен, в който може да бъдат избирани и нови личности. Да, но също не пречи да си подадат оставката, особено когато са направили гаф. Бихте ли казали поименно? Аз не познавам поименно членовете на управителния съвет, но знаете ли, всеки може да намери имената им на сайта. Това, което ние направихме, тъй като те не бяха чели проекта, те, между другото, също така можеха да инициират проект. Управителният съвет на Национален фонд култура можеше да седне вместо нас, да измисли проект, да го предложи на министерство и този проект да влезе в националния план. Само че не се е случило. Питайте защо. Сега, големия въпрос е, че какви хора има там? Защото като казваме представители на творческите съюзи, нека да е ясно, че това са всъщност старите структури. Съюз на артистите, съюз на композиторите, съюз на писателите. И въпросът е кой кога направи анализ, каква част от активните играчи в сектор култура всъщност са представени от тези организации, които аз твърдя, че не са. И тези организации, стари структури, на практика не познават какво прави независимия сектор. Не просто не познават какво прави независимия сектор, а когато ние представяхме проекта пред управителния съвет, което беше израз на добра воля, защото не е наша работа да го правим, знаете ли какъв въпрос получих от член на управителен съвет в края на представането на проекта? Не му помня името, моля да ме извини, но въпросът, който получих, беше: ама вие толкова често споменавате независим сектор, може ли да ни обясните какво е независим сектор? Е, ако член на управителен съвет на Национален фонд култура не знае какво е независим сектор, как точно определя съдбата на независимия сектор, аз искам да попитам. След малко ще включим Яна Генова в разговора, но каква реформа трябва да бъде извършена в Национален фонд култура? Ето, разбрахме, че това е едно от условията. Имате ли... Няма пари без реформа. Да. Имате ли... Да, просто условия. Имате ли визия каква реформа трябва да бъде извършена? Тя е разписана. Яна Генов знае в детайли. Да, част от тази реформа е разписана в план за възстановяване. На първо място това е промяна на статута на Национален фонд култура, така че да може той по-автономно и по-ефективно да разполага с бюджета си и бюджетните средства, които разпределя, за да може по този начин да се превърне в един съвременен механизъм за подкрепа на българската култура. Как? Как да стане това? В идеалния случай би било добре да има самостоятелен закон, който определя работата му. Това е идеалният случай. Това е идеалният случай. Да. В момента всички знаем в каква ситуация се намираме. Съвсем скоро ще има народно събрание и промени в законодателството могат да се правят. Вижте, една държава без култура, без лице в съвременната култура, я няма на картата. Нали? Трябва да сме абсолютно наясно това. България като държава трябва да има амбиция да се позиционира на европейската културна карта. Без тази амбиция, без помощта на Народното събрание,
на правителството и на всички активни участници, това няма да се случи. Извинявам се, че взимам от времето на Яна, защото това, което тя има да каже, е много съществено. Нямаме лимитирано време за всеки поеди, колко си минути. Добавете и да включим. Всъщност исках да добавя, че първата дейност, която е заложена в плана, включва точно такъв анализ и оценка на въздействието на българското законодателство и съвременното европейско законодателство, което всъщност да оцени какви са възможните модели Национален фонд култура да функционира съгласно българската практика и традиция в областта на културната политика. Така че на база на този анализ ще бъде подготвен законопроект, който ще бъде внесен в Министерство на културата първо и след това в Министерски съвет. Яна Генова, каква реформа? Както става ясно от разговора до сега, има два аспекта. Единият е духа на промяната, така да се каже, която може да се случи през този проект. А другата е административно-юридическата част, която е абсолютно съществена. Разбира се, тя осигурява рамката на всичко. Но ако се върна към това, което Асен каза в началото, той каза, с този проект се заобикаля неслучилата се реформа в културата. Разбира се, трябва да имаме предвид, че в рамките на плана за възстановяване има все пак някакви ограничени действия и мерки, които могат да се взимат, защото това е план за възстановяване и развитие, а не план за стратегия за развитие на българската култура. И абсурдната ситуация, ако вземем, представете си, че има план за дигитализация на българската икономика, без да има стратегия за дигитализация на България изобщо. Ние сме в такава позиция, няма стратегия за... извън това обаче, се появява новия проблем, понеже в тази сфера сме свикнали да казваме, че основният проблем е няма пари. От 30 години мантрата, която се повтаря, е под 1% от брутния вътрешен продукт. Министерство на финансите всяка година не дава. Но сега и пари... Това, което видяхме миналата година във връзка с антиковидните мерки, в който бюджета на Национален фонд култура от 2 милиона стана 20 милиона, десетократно увеличение. А сега разбира се, в рамките на зададеното в проекта от плана, той ще скочи с още 70 милиона за следващите 5 години. Значи, това е веднага менеджерски, административен, управленски проблем, така се каже. Преди него обаче има едно нещо друго по-важно, което аз наистина призовавам всички заинтересовани страни, както се казва, и най-вече Национален фонд култура, да не се мисли за този план през парите и как ние ще ги усвоим. Това важи, имам усещане и за другите сфери. Значи, тук има философия и има желание и воля за промяна. И ако трябва да подменим разговора, трябва да го върнем обратно върху философията на проекта. Точно така. И едва след това можем да говорим за процедури, критерии, кой ще взима решение, колко души ще комисията и прочие. Има ли време да се връщаме обратно това, което говорите? Би трябвало ние вече да сме натрупали 30 годишен опит в визионерско мислене. И това е, което аз лично очаквам от настоящ бъдещ, който иде управителен съвет на Национален фонд култура, от Министерство на културата, които са все пак принципал. Тоест, един разговор... Извинявай секунда. Едно разбиране, ако трябва дискусия, В рамките на това, което вече е написано, какво ние разбираме под международно сътрудничество в културата? И какво би ни пречело да го случим добре? Така че това разпределяне на средства, защото иначе мисленето за проекта през това имаме едни 70 милиона, айде сега да видим как ще ги разпределим, това ще доведе до всичко това, което се случва в последните години с множество от оперативните програми, не всички. Простичко. България очевидно, даже за тези, които искат да го признаят, но очевидно за всички останали не участва или участва толкова спорадично, че може да кажем, че не участва в европейския културен обмен. Какво означава това? Да. България не произвежда културно съдържание,
което да е активно канено на европейските сцени, галерии, музеи и така нататък. Не произвежда. Причината не е, че няма талантливи артисти, които да създадат това съдържание. Причината е, че държавата няма стратегия и визия за това как да подкрепи тези артисти, така че те да почнат да създадат съдържание, което да е конвертируемо. И ако танц годишно в България получава 60 000 евро, колкото получава една малка продукция в Западна Европа, очевидно ние няма да се включим в този културен обмен. И на второ място, ние не представяме, както стана ясно, европейското на съдържание. Но по-лошото е, връщам се преди 3 дни в София. Искам да отбележа това, защото ми се струва национален срам. Видях тази кошарка пред на националния ни театър. Площада пред националния театър, за те, които не са виждали, е ограден с екотой огради, които се използват за ограждане на строителни ремонти. Вътре са наслагани ни жални бели пластмасови столчета. И има една жална стеничка, като от фестивала на тиквата в някой малък провинциален град, на който аз не знам как артистите на Националния театър излизат въобще да представят каквото и да било. Имате предвид театър при положение, пред театъра, да? При положение, че има заповед на министъра на здравеопазването, която казва ясно, че театрите могат да работят на 100% капацитет. И аз питам директора на Националния театър. Ако Националният театър на държавата България, член на Европейския съюз, може да играе в тая кочина, защо им е сградата? Да освободят сградата, да преместят това нещо някъде, някоя поляна в Люлин или Обеля и Националният театър да заприлича на Национален театър вече. Защото това е срамно. Добре. Това е истински срамно за всички нас, като български граждани. Ще изчакаме отговор, дали ще получим, но нека да се върнем. Преди малко въздъхнах, не е работа на водещия да въздиша, но госпожо Кондакова, от всичко казано до момента, имам чувство, че нашия разговор и ние висим в въздуха. Има ли някакъв начин и какъв? Ето, вие сте били част от работната група, сега сте част от администрацията. След всичко казано до тук, как виждате тази необходима промяна, изготвянето на конкретна стратегия, за да се получат тези пари, не с цел просто да бъдат разпределени някъде? Ами то вече се работи активно, защото всъщност ние не сме прекъсвали работата си, защото иначе щяхме да обръчем на провал проекта. Специално този проект. Другия си върви административно и там по него няма забележки. По този искам да отбележа, че също няма забележки. Имам предвид, че в първия цикъл от преговори и втория цикъл на преговори и двата проекта на Министерството на културата нямаха бележки от страна на Европейската комисия, което е много добре. Тоест философията, за която Яна Генова спомена, е абсолютно възприета и адекватна. Пред конституиране сме съвсем скоро на нова работна група, която ще работи върху реформата във фонда. Мислим да си определим доста кратък срок, за да може да влезем в рамките на мандата на сегашния служебен кабинет и когато се появи следващото народно събрание, да имаме законодателна инициатива, която да мине. Надяваме се, че ще бъде възприето. Само забележките от Европейския съюз ли ни интересуват, ако 30 години не е изработена стратегия за развитието на сега, културата? Аз искам да коментирам още една реплика за това, че винаги се е споменало, че за културата няма пари. Подозренията ми отвън, а пък вече и уверените ми отвътре не е вярно, че няма пари. Просто много лошо се управляват. И част от това е част от големия дефицит за... Няма стратегическо мислене, добре, всички сме наясно с това. Очевидно, година и половина вече безвъзмезно се грижим за това да се формира стратегическо мислене. Просто трябва да седнем и очевидно да посочим на къде ще вървим. И да не се оплакаме. Аз тук, съвършено не харесвам. Ако позволиш една много малка реплика, никога не ми се случва да го казвам и съм много щастлив, че днес ми се случва да го казвам. В лицето на госпожа Кондакова, Министерство на културата днес има един абсолютно адекватен, образован, интелигентен, разбиращ заместник министър. Което е много голяма рядкост. Комплимента е за първи път. Но аз съм много щастлив и много ще се радвам хора от независимия сектор все по-често да го казват за представителите на Министерство на културата. Защото това е много важно в този процес. Знам, че независимия сектор е много ощетен и по време на кризата, а и не само. Но говорихме за общините, говорихме за независимия сектор. А държавни културни институти ще могат ли да кандидатстват и как по тази, в този план? Ще могат, надявам се, не за да пълнат със съдържание тая кошарка пред Народния театър.
госпожо Станева? Ще имат възможност, да, в програмите на Национален фонд култура могат да кандидатстват всички културни организации равнопоставено. Ние много ще се радваме и на, ако можем така да изградим едно сътрудничество между публичния и независимия сектор, които да разработват съвместни проекти и по този начин да реализират. Ако мога да се хвана за тази реплика, пак специално по отношение на плана, на проекта в рамките на плана за възстановяване. Там, разбира се, общините се появяват като важни играчи заради целта децентрализация на културния живот и заради това, че общините са по-близо до гражданите. И се появява една такава едно ново доверие към общините и взаимопомощ, ако щете, между отделните общини, между тези, които имат развита културна политика и тези, които все още се чудат на къде да тръгнат. 28 места. Асен спомена някои, които не са имали до сега. Всички общини ще могат да кандидатстват. Нека мислим за цифрата 28 като за индикатори. Това са така наречените индикатори в рамките на проекта. Нека ги забравим. Просто искам да дадете пример с едно населено място. Да, ето давам ви пример. София, община София. София е голям град. Добре. Пловдив, добре ли? Също голям град. Добре, община Габрово. По-малък град, до който ще стигне... Велинград. Може да стигне средства. Община Велинград. Представете си, че община Велинград не е имала до момента никаква програма за култура. Mm-hmm. Или самата община си е произвеждала фестивал на тиквата. Това, за което говорим, е общината да изработи културна стратегия за следващите 2 години, да я разпише в детайли, да обясни защо ще прави тези неща, какви цели има да постигне, как ще измери постигането на целите. Всичкото това да го разпише в бюджет, в пълни подробности. След което с този бюджет да кандидатства и да каже, ето ние имаме тази стратегия, искаме да постигнем тези цели. Гласували сме в общинския съвет 30% от целия бюджет, кандидатстваме за 70%. Това е изключителна възможност за община Велинград. Стига да има някой в общината, който да има визията за това какво ще се случи. Какъв е срока? И да може, освен това, в този процес първо да се консултира с съседната община, ако пожелае, например Пловдив, която има някакъв опит в проби и грешки в културна политика. И да получи достъп до висококачествено обучение по менеджмент и администрация на своите културни администратори. Това е пакет, някак си върви. Репликата, за да не звучи толкова страшно, защото на места, където няма почти никакъв капацитет, разбира се, ще се работи в изграждане на капацитет. Той ще бъде внесен, за да може после да се адаптира към местните условия. Добре, кой ще работи по това? Това са задачи на Министерството на културата и на фонда. Тоест, да, вие ще подпомагате тези, които не са усвоени. Фонда специално няма да ги подпомага, но ще създаде условия, в които общините да си съдействат. Но вижте, истината е, че този проект, той е малко като темата с ваксините, за или против. Този проект всъщност ще ни покаже каква е компетентността в сектора. Много ясно ще ни покаже. Защото ако се разпишат ясни правила, има прозрачни процедури, което е цялата идея за този проект, там ще могат да успяват тези, които знаят и могат, които имат идеи, които могат да пишат бюджети, които могат да защитят бюджетите си, които не крадат и които имат за цел развитието на съвременната култура в нашата държава. Трябва да вървим към финал на този разговор. Вероятно, той се нуждае от доста продължения и в хода на подготовката. Надявам се, ще има такива разговори. Какъв е срока, примерно, само да ви питам, в който, примерно, община Велинград трябва да подготви това, този план? В следващата година ще бъдат пуснати първите покани за кандидатстване. Ранните месеци на годината, да, по различните сесии. И последно да ви попитам, обобщаващ въпрос, според вас ще има ли ясни правила и механизми, за които говорихме до този момент? От мониторинга на този проект е толкова свиреп, бих казала, че всичко ще бъде много ясно и прозрачно, да. Проектите от плана за възстановяване ще са под постоянен мониторинг. Няма да се изчаква период.
постоянно ще тече проверка от Европейската комисия. Не само това. Ако Министерството на културата, слагаш Национален фонд култура, се провали с този проект, ще бъдат спрени парите на България по други два проекта, които може да замедели образование. Чудесно! Не знаете кои са те, но ще бъдат обвързани. Образование няма как да бъде. В ироничен смисъл го казвате. Въобще не е иронично. Това е много къса каишка, от която ние имаме спешна нужда. Добре, благодаря ви много. Надявам се да сме били полезни за нашите зрители и остава да се надявам, че аз лично ще има ясни правила и механизми, като част от тази държава и част от културния сектор. Благодаря ви много. А сега се включваме от Банско. Банско Филмфест предстои. В 20-тото юбилейно издание на филмовия фестивал в Банско ни очакват 5 дни с 70 филма от 40 държави. Най-добрите произведения на тема алпинизъм, приключения и какво още сега ще разберем за историята от неговия създател и директор на Банско Филмфест, госпожа Наталия Петрова. Здравейте, госпожо Петрова. Разкажете за историята и кажете какво означава 20 години Банско Филмфест. Здравейте на вас, на колегите от студиото в София. Искам да благодаря първо за многогодишното и много вярно партньорство на Българската национална телевизия и добър ден на слушателите и на зрителите най-вече, които каня на 20-тия юбилеен кинофестивал, който е единственото такова събитие в България и най-голямото в тази част на Европа на тема приключения, пътешествия, екстремни спортове и целия спектър от аутдор активности в природата. А част от филмите са свързани с бита, изкуството, религията и културата на планинарските народи. Точно почти изредих и категориите, които журито с председател вече от по-новото поколение, но превръщаш се в легенда режисьор и оператор Крум Родригес, ще трябва да дадат наградите. 30 филма са в конкурсната програма. И тъй като след малко господин Иван Кадев, кмет на община Банско, ще каже няколко думи, аз искам да благодаря на първо място за доверието, за партньорството, за приятелството с община Банско, с туристическия бизнес, с всички самишленици, с които заедно вървим напред по нелекия път по организацията на такова мащабно събитие. Какво означава за вас 20 години Банско Филмфест? Лично за вас? 20 години на първо място значи отговорност, любов и между тях знание, познание, воля, амбиция и ваши колеги са ме питали. Нормално е, 20-ти юбилей, има доста интервюта. Кога е било по-трудно? В началото или сега? Еднакво. Защото в началото, когато решихме с другия създател, Петър Атанасов, който за съжаление вече не е между нас трета година и огромна е така празнотата след него, но ние продължаваме да осъществяваме неговите идеи и мечти. Фестивала стъпи на една вече започнала програма. Тогава залите бяха празни, театрални, концертни, а площадите бяха пълни. Това са 90-те години, когато така. Не, че сега е лесно, но и тогава не беше. Тоест, ние започваме нещо абсолютно различно, което няма, което е уникално, няма аналог. И сега наистина така се чудя на нашата смелост, защото не сме знаели колко трудно се организира такова мащабно събитие. Кинофестивала има няколко програми. Филмова програма, чужди гости, български гости, автори на презентации, автори на изложби, автори в детска програма. 10 отделни групи са, които трябва да бъдат координирани. Нека след малко ще ни разкажете и за вашата детска програма. Нека сега разберем за другата програма от Александра Андонова. Разкажете ни какво могат да видят хората тук, като дойдат от утре. Здравейте на всички зрители на БНТ. Както казахте, фестивалът ще включва над 70 филма от 40 държави. За първи път ще видим филми от Иран, Черна гора и Босна и Херцеговина. Това са новите ни участнички. Фестивалът ще бъде открит с филмът Climbing Blind. Той е част от специалната ни програма, която решихме да включим и тази година,
за хората с увреждания и екстремните спортови приключения, които абсолютно не са никакъв проблем за тях. Имаме няколко такива филма в програмата. Ще видим и премиера за България на филма Wall of Shadows на изключително нашумялата режисьорка от Полша Елиза Кобарска. Това е най-награждаван филм за 2021 година на всички фестивали за приключения и екстремни спортове. Нека отидем сега и към кмета на община Банско, господин Иван Кадев. Какво за вас означава за пореден път се домакин на едно прекрасно събитие 20 години Банско Филм Фест? Какво това значи за гражданите на града и региона? Добър ден! За нас Филмфеста е едно значимо събитие, което вече 20 години ни предлага най-доброто от планинарското и екстремно кино. От 22-и, денят на независимостта, до края на седмицата, тук в центъра на Банско, ще се превърне в своеобразен киносалон под звездите. Както каза Натали Петрова, 70 филма от над 40 държави, най-доброто, премиерни филми, както винаги. И тук ще бъдат изключително знаменити хора, велики, които са постигнали нещо, за което всеки един мечтае. Благодаря ви. Нека за детската програма поговорим за малко, за което сте и номиниран за будител на годината. Разкажете в 2-3 изречения на финално за нея. Само допълвам, че Банско за пореден път е номиниран за ски център и туристически, а с събитието, което организираме заедно, го поставихме на картата на Европа и на света като културна столица за детската програма. Благодаря ви, благодаря ви. Към финал сме. Най-голямото филмово изкуство за планинарски филми започва утре, така че заповядайте, не си струва да го изпускате, ако не сте се организирали, имате време. Добре, много благодаря за поканата. А сега ще говорим за тези, които ще бъдат пред своите телевизионни приемници, пред телевизорите си. В четвъртък от 21 часа започва форматът на Българската национална телевизия «Любимците на България». За това какво да очакваме конкретно от тук нататък и не само. За това ще си говорим с Антон Андонов, който е член на управителния съвет на Българската национална телевизия. Здравейте! Здравей, Шани. Много се радвам, че съм в Култура БГ. Повода наистина е много, много интересен, защото, както може би вече зрителите на БНТ знаят, стартираме големия проект «Любимците на България», който в рамките на 12 епизода и един голям финал ще се опита да направи моментна снимка на това, кои са хората, които зрителите обичат и на които се доверяват. Приключи един етап. До 12 септември зрителите ни можеха да гласуват и сега вече ще видим резултатите. Би ли ни казал на този етап, би ли ни споменал някои имена в отделни категории, както прецениш? Разбира се, това, което нас изключително много ни радва е, че получихме в номинационната фаза над 5000 номинации. За всички това може би не е нещо, което зрителите си дават сметка, но за всички, които се занимават с телевизия, това е огромно число, защото огромно число. Практиката в последните години показва, че гласуването и участието на зрителите в формати с времето намалява. Тоест, това ние да имаме 5000 реални номинации е един наистина голям успех. Добре, а после от тези 5000 номинации как се селектират, доколко достигнахте финално? Така, във всеки един епизод ще има, може би в първия, който ще е в този четвъртък, тъй като там има много спортни страсти, ще има 7 позиции, но от следващите епизоди вероятно ще бъдат 5, т.е. топ 5 на всички събрани номинации във всяка една категория. Какво означава това? От тези 5000 номинации изваждаме всички, които не отговарят на правилата на кампанията, тъй като за съжаление имаме и някакъв брой такива, и сумираме и избираме хората, които са получили най-много доверие, най-много любов от зрителите, от хората, които участват в номинационната фаза. И този топ 5 съставлява всеки един от тематичните епизоди, които ще гледаме всеки четвъртък от 21. Тоест сега в четвъртък ще научим всички категории. Ще добием представа поне за всички категориите. Ние обявихме още в началото на номинационната фаза, защото
се изправихме пред интересен казус. Много хора, и това важи точно за хората, които са в културната сфера, се занимават с няколко неща. Ето класическия пример, който давам. Стефан Вълдобрев има издадена книга. Занимава се с театър. Популярен е в последните години много повече като музикант. В коя категория попада точно той? И с кино се занимава. Точно така, да. Дали попада в кино и театър, дали попада в литература, дали попада в музика. И за това искахме още в началото да обявим категориите, за които хората могат да дават своите предложения, както и да дадем възможност на хората да мотивират, ако желаят, своя вот. Това беше много интересно, защото получихме доста така впечатляващи номинации, които малко ни изненадаха в позитивен аспект. Кои, примерно? Сега, това правя една огромна оговорка, че всички имена, които спомена, присъстват в номинациите, но не е сигурно, че ще бъдат в топ-5 на епизодите. Първото голямо нещо, което нас ни изненада изключително много, е, че в категория музика попаднаха много номинации на артисти, които са по-алтернативни, които са, бих казал, малко по-underground. И въпреки, че ние се стараехме всичко да е максимално демократично и да не слагаме много строги рамки на гласуването и да направляваме номинациите, това, което лично мен изключително много ме радва, че музиканти като БТР, нова група като Керана и Космонавтите, дори видях, имаше номинации на Георги Георгиев, китариста на Остава, са много повече в общото число от, да речем, номинациите на фолк звезди. Може би такъв тип аудитория е развълнувана от този формат и гласува. Не знам, не мога да гадая на дня, не знам какво е обяснение. Предстои да видим всичките първа, и това е най-интересното в този проект. Още от първия епизод, който е в четвъртък, при първата тема, която в случая е спортна, след като зрителите се запознаят с топ номинациите, на които сами са направили всъщност, ще имат времето от четвъртък до неделя всяка седмица да гласуват за своите любимци. Респективно ще разбираме победители във всяка една категория в следващия епизод на предаването. Всички победители ще участват в големия финал, който е през месец декември. И това е много интересната част от проекта, защото ние към момента знаем дадени имена, знаем дадени категории, но от вота на хората ще излязат много интересни теми, като първо, какви са хората, на които се доверяваме и които харесваме и на които даваме своят обич в публичното пространство? Дали е задължително те да бъдат хора за пример? Има ли противоборство между стилове в музиката, между популярните лица от филмовия екран, от телевизионния екран и от сцената и тези, които са може би непопулярни, по-алтернативни актьори, да речем? Т.е. изникват много интересни теми, а финалът сигурно ще даде още теми, защото, ето да речем, личностите от културната сфера ще се сблъскат с инфлуенсъри, ще се сблъскат с спортист, ще се сблъскат с други личности за пример. И това ще покаже по много интересен начин всъщност. Така ще даде много теми за размисъл, много кой храна за размисъл. Кой е по-инфлуенсър? Шегувам се така, с тази категория, защото тя навлезе наскоро в нашия живот. А като зрител искам да попитам. Тоест, ако аз пропусна в четвъртък от 21 часа, съм което на Банско. Което не трябва да правим. Добре, не трябва да правим. Но мога да наваксам, да гледам епизода, конкретния епизод. Разбира се, любимците на България ще бъдат достъпни и на сайта bnt.bg и в официалния ни канал. И мога в да YouTube. Гласувам до неделя. Разбира се, като гласуването се случва на адреса, на който събирахме и номинациите, именно bnt.bg/ любимците. Добре, това е хубаво. Това е адреса, който всички се надявам да запомнят, защото всяка седмица гласуването ще се случва там и зрителите чрез своя вот ще определят победителите във всяка една категория. Много интересно нещо, което мога също да кажа. Именно този голям брой номинации, предполагам, че това ще се случи с гласуването по-нататък, по много интересен начин успява да ни предпази и да ни застрахова от такива неща от типа на музиканти се организират да гласуват сами за себе си.
популярно сравнително лице, което обаче в последните години не се появява толкова често в публичното пространство, решава да напомни за себе си. Което е чудесно, защото ние наистина получаваме, така да се каже, един реалити чек, как реагира публиката на, на хората, които, които виждаме от екрана, които гледаме по сцените, хората дори, които четем. Ето, много интересно нещо. Една от темите в Любимците на България ще бъде литература. И е много интересно, че виждам номинации на поети, което лично мен ме изненадва. В същото време виждаме и така нашествието, както се казва, на популярни автори от последните години. Аз, примерно, бих отличил много, с много номинации беше в, в тази категория Виктория Бешлийска, която през тази година издаде Глина и книгата се превърна в абсолютен бестселър на, на, на книжния пазар у нас. Тоест, хората са будни, хората така ни изненадват приятно с отношението си и с това, че чупят клишетата. И ще видим различни вкусове, т.е. обратна връзка, вкусове, какви вкусове и кои ще надделят. Това е много интересно. И това е много интересно, а и освен всичко друго, това е честният подход. Защото, нека не се лъжим, най-комерциалният и лесен начин е да избутаме деликатно към дадени сфери от живота, към дадени личности. Но ето за това българската национална телевизия се различава от, да речем, комерциалните телевизии по това, че ние в проект като Любимците на България можем да си позволим да сложим теми като литература, да сложим теми като медицина, като образование. Ето, давам един друг пример. В образование има изключително много номинации на учителя Тео, но тук искам да... Той стана много известен също така. Той стана много известен, но искам и тук да спомена специално три имена, които също дори нас ни изненадаха, но си заслужава да чуем, а именно Антонио Георгиев, Даниел Димитров и Атанас Иванов. Това са носители на медали от Международната олимпиада по география и Европейската олимпиада по география през тази година. Тоест, виждаме как хората в такива категории искат по някакъв начин да отдадем дължимото и на младите българи, които прославят страната ни по един или друг начин. Добре, ще очакваме с нетърпение. Четвъртък, 21 часа, водещ Миро. Има ли нещо друго, което да кажем за конкретно за този четвъртък или да очакваме предаването? Очакваме предаването. Началото ще бъде изключително интересно и това, което можем да помолим зрителите да бъдат активни в гласуването, защото освен, че това е мултимедиен проект, нещо, което обичаме да казваме, това е един от малкото проекти в телевизионния ефир в момента, в които зрителя влиза вътре и сам решава и моделира какво се случва. И гласувайте искрено, бих добавила аз. Благодаря много. А сега продължаваме с Стара Загора и Международния куклен фестивал за куклен театрален фестивал за възрастни Пиеро. Здравейте на Цвети Пеняшки, който е режисьор и актьор в кукления театър в Стара Загора. И с него ще си говорим за Международния куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро. Чета го, за да не го объркам още веднъж. Здравейте! Не го объркахте, здравейте! Добре дошли! Това събитие, 11-то негово издание, провежда се от 2000-та година. Даже 12-то. 12-то? 12-то, да. На две години, нали така? Да, биенале през две години. Първите години, няколкото първи издания са, всъщност се правят всяка година, но там нататък вече организаторите на фестивала, когато аз вече все още не съм бил част от организацията, решават, че най-добрият вариант е да се провежда като биенале. Тоест, по-трудно се организира международно присъствие, гостуване, да. Обяснимо е. А добре, тази година, в тази трудна за всички година, COVID година, как успяхте и всъщност кого успяхте да поканите? Кой ще присъства? Успяхме. Трудно, но мисля, че успяхме. Това, което искам да кажа в началото е, че ние много се радваме, че успяхме всички трупи, които поканихме и всички участници на фестивала да представят сертификат за вакцинация, документ, че са преболедували, т.е. нещата, които се изискват, за да може да имаме един фестивал, в който ние да бъдем спокойни.
Тоест, вие въвеждате тези правила за участниците? Значи, те правилата са от Министерство на здравеопазването, за да може ние да работим. Радваме се, че всички колеги, които сме поканили от чужбина и от България, успяха да откликнат. Не сме въвели правила, че ще поканим само вакцинирани хора или каквото и да било, но всички наши гости на фестивала решиха да спазят това правило и да бъдат така честни, за да може да нямаме проблем на фестивала. Добре, споменете някои от участниците от международната сцена. Около 37 са събитията, които предстоят. Не можем всичките да ги изброим. Наистина много са. Имаме 11 спектакъла, които ще участват в конкурсната програма. Още много събития, които са отделни като спектакли, които не са в конкурсната програма. Ние също ще играем спектакъл като домакини, уъркшопи, изложби, концерти. И ще имаме 3 участника от чужбина. Това са една трупа от Франция, мала страна, от Париж. Банска Бистрица, Словакия, ще ни гостуват, театър Диво. Те са, мисля, че за трети път вече гости ще бъдат на нашия фестивал. И малко театро от Будапеща, Унгария. А кои са членовете на журито? Има конкурсен характер. Членовете на журито, мисля, че от 5 души, сега не искам да объркам, Веселка Кунчева, режисьор, и Марията Голомехова. Те са един тандем, с който в Стара Загора много често работим спектакли за възрастни. Веселка Кунчева ще бъде председател на журито. Петър Цанков като композитор също ще бъде част от журито. Това е един композитор, който е работил през края на 20 век и 21-ви продължава. Т.е. е един много утвърден куклено-театрален композитор. Димитър Новков, който е литературен и театрален критик, също ще бъде част от журито. Да. Да. И Анна Иванова, която е от Русия. Тя е нашия представител, за да може журито да е международно. Тя е режисьор и преподавател в Санкт-Петербург. Не съм сигурен, но в университета им за куклено изкуство в Санкт-Петербург. Добре, каква е публиката на фестивала? Не се съмнявам, че той, за да има своето 12-то издание вече от 2000-та година насам, има публика за куклен театър за възрастни. И идва ли специално публика в града по повод този фестивал? Да, смея да кажа, колкото и нескромно да звучи, че Стара Загора така е отгледала своя публика за възрастни, за куклен театър за възрастни. Имали сме случаи, в които за наш спектакъл редови, без фестивал или без някакво конкретно събитие, са ни гостували зрители от чужбина, които идват специално си купуват билет, за да дойдат в Стара Загора да гледат спектакъл за възрастни. Културен туризъм, както се да казва. Хубавото е, че в Стара Загора мисля, че се е създало едно общество от хора, зрители, фенове, колкото и да не звучи правилно в случая, но то е така, защото имаме зрители, които са ни верни и всяка наша стъпка, която ние правим в експеримента, в кукления театър за възрастни, ни правим много лаборатории. Има едно общество, което се е зародило и винаги ни подкрепя. Дори да стъпим на криво, пак за там и ни подкрепят и чакат следващата ни стъпка. Което е много хубаво, то е много ценно, много трудно се изгражда, но е много красиво, когато се случи. Добре, на 24-ти започва фестивала, нали така, и продължава до 29-ти. Да. Доста кратки срокове, но много събития. Добре, благодаря ви много, на добър час на всички участници и да ви пожелая да имате публиката все така да проявява интерес към фестивала Пиеро. Благодаря ви. Благодаря. А сега сме към финала на предаването, но нека все пак да видим един репортаж, в който Даниела Лалова ни разказва за една изложба, която се е състояла на фестивала Квартал, и тя озаглавена Алафрангата, тайна градина или отворен прозорец. Да видим. Нашия проект Двор с стенописи сме нарекли Алафранга, тайна градина или отворен прозорец.
тайната градина на конкретните ни спомени. Не толкова стила във Франка ние взимаме предвид, който така се появява в епохата на българското възраждане 18-19 век, колкото станалото нарицателно за декоративната стенна ниша, която се нарича Ла Франга също, в която са се изографисвали спомените, конкретните спомени на собствениците на къщите. От тук и нашата така малка, но все пак важна посока, всеки един от поканените автори, художници, да направи, да изографиса или както намери за добре, своя спомен, своя фрагмент, нещо намерено, нещо загубено във връзка с духа на старите квартали и старите градове. Нашия апел е да съхраняваме традициите и старите къщи, да ги реставрираме и да обръщаме внимание на малките неща и по този начин да съхраним, ако можем да съхраним духа на Стара София, един поглед, нали, друг поглед към старите квартали. Това се разделяме. Можете да гледате предаването на сайта на Българската национална телевизия или във Facebook страницата ни. Утре започваме точно в 11, 22 септември, празничен ден. С вас ще бъде Димитър Стоянович. От мен хубав и спокоен ден.